Тренирането на диафрагмено дишане при деца с заекване е важно, защото помага за подобряване на ритъма на речта, намаляване на мускулното напрежение и повишаване на усещането за контрол при говорене. Основната цел е да се установи плавен говор, поддържан от равномерно, дълбоко и осъзнато дишане. Вдишваме въздух през нослето, книгата се качва нагоре. Корема издуваме. Не виждам как се издува корема. Напълни коремчето с въздух. Точно така. Айде сега надолу издишваме през устата. Книгата потъва ръцете. Как трябва да стоят ръцете? Добре, хайде пак. Книгата се вдига нагоре. Корема се пълни с въздух. Не се напрягай. Искам да бъдеш отпуснат. И сваляме книгата надолу. Пак вдишваме. Издишваме. Тялото е отпуснато. Ти си почиваш, релаксираш. Затвори очички и го направи с затворени очи. Браво!